Ако спиш 7-8 часа, но пак се будиш уморена, това видео е за теб. Сънят не е просто да затвориш очи, има си правила. Фазата за възстановяване, за регенерация на физиката ни започва от 22 часа до 2 часа. Ако редовно пропускаш този прозорец, тялото ти не се възстановява напълно. Следващия прозорец от 2 до 6 часа тялото ни се регенерира емоционално. Но ако регенерацията на физиката не е завършена, не започва изчистването на психиката, което пък автоматично води до влошаване на съня. А влошаването на съня води до умора сутрин. А умората сутрин води до глад за сладичко през деня. Всичко това кара организма да се опитва да компенсира загубите и да оправи кашата, и така се разбъркват метаболизма и хормоните. Така че, за да ти е мир на главата, опитай се да си в леглото най-късно до 23 часа. Аз съм Боряна от Здраветека. Това видео е номер 5 от 7 навика за хормонално здраве. Последвай ме за още полезни трикчета.